Здравейте, Здравейте. от Неофит Рилски от комплекса Дхана. Искам да ви покажа една красива инициатива и това е как Родолюбци за България в Германия подкрепят българско в България. В момента имаме на масата поръчка на традиционни български баници, който ще носим днеска като подарък пред светлите празници в Стреченския дом в Провадия. Подготвили сме 3 баници, 2 солени и една сладка. Солената, естествено, шедьовъра, баница с кокошка, кърджалийска баница. Имаме вита баница, тракийска, с кълцано месо и прас. И имаме сладка баница с ябълка и лукум. Това са нашите топ предложения. Ще ги дадем и ще почерпим възрастните хора в този старчески дом. Тук в комплекс Хана всеки може да поръча, може да дойде на място да вземе или да му изпратим с куриер шедьоври за наечийски баници, които можем да използваме за предстоящите празници, да изненадаме домакина, бидейки гости, или ние като домакин да изненадаме нашите гости с един такъв неповторим продукт, качествен, който никъде другаде човек не може да пробва. Така че, който има интерес, оставяме линк долу в описанието, да може да се поръчвате и ние отиваме да изненадаме едни прекрасни хора в Стреченския дом. Светли празници! Благодарим за подкрепата от чужбина, светли празници!